въпреки това, мисля, че тя е успяла, защото границата на това нещото да стане така, с не толкова добър вкус, именно отивайки към политиката, нещата могат да станат с недобър вкус. Тя успя да ги овладее и да имат нещо повече като естетика, отколкото като политика. А относно печата, той професор Козджиев не ме пита къде си печата, но не знам какво му позволя. Кашата с техниката може и случайно да отсече. По същия начин е в случая с кафана. Тя може би е участвала в този конкурс или не, няма значение. Но много е хубаво, когато това, което правиш реално, независимо от това дали е конкурс или работа, да го свързваш с обучението си. Защото иначе наблюдавам, че има такива моменти, в академията се прави едно, дали то е по-естетско или по-високо ниво, навън се бачка нещо друго, гавно. А някой път дори и обратно. Някой си прави, някой си не го неща, тук е просто така нещо да нищо. Тоест тази връзка е много хубава да я има. И при нас общо взето е така, участваш, имаш поръчки, участваш в конкурси, имаш една база там, когато някой път бъркаш от там, се извадиш и направиш нещо ново в конкретния случай. Така че това е в